от футболистите, които бяха на проби, кой така ви хареса най-много? Еми, пак ви казвам, че сега не мога да говоря, нали, конкретно, като има нещо, нали, сигурно ще ви кажем. Вие ще го разберете. Господин Стефанов каза, че Ставрич вече е част от отбора и така ли е наистина? Ами, докато не е подписал договор, тогава вече със сигурност направени така впечатление, но другата седмица пак ще бъде тук за, така да кажем, за преговори. Къде се състезавал той до сега? Последно бил в Пирот, Сърбия. Влизаме в темата за селекцията, да ни кажете с колко играчи ще се раздели Славия и колко ще привлече? Ами, имахме разговори с някои играчи, но те повече са с договори, така че също може би до към 15 декември ще стане ясно. Така че да не прибързваме, защото все пак има договори момчета и те си наши футболисти. Уточните ли колко лагери ще има Славия и къде ще бъдат те? На 9 събираме отбора януари, на 12 заминаваме за Сандански до 26-ти, след това може би на 3-4 февруари ще тръгнем за Турция. Също две седмици и то първенството почва на 25 февруари. Колко от юношите на отбора ще пътуват с вас за тези лагери? Ами, също така ми е планове някои момчета да бъдат преустъпени, защото по-добре е с тях, нали, да играят, но все пак на първия лагер ще бъде ясно кой ще бъде с нас. Яснота, кои футболисти от отбора в момента ще напуснат Славия със сигурност? Значи, това ви казах преди малко, че просто всички имат договори и да не прибързваме с имена. Като стане ясно, ще разберете. А на кои постове ще търсите нови попълнения? Най-вече търсим централен защитник, централен нападател и от типа на плеймейкър. Като представяне и като класиране, какво ще гоните в първенството с оглед на класирането ви до момента? Ами, значи, като цяло за мен е добър полусезон, добри мачове, имаше и издънги, така да кажем, но значи футбол е такъв. Може да победиш, може и да загубиш винаги, така че за мен е като цяло добър полусезон и аз го казах още в началото, че значи базата, която имаме, футболисти, които имаме, за мен е място на Славия в тройката. Така, това е първият сезон като старши треньор. Натрупахте ли повече увереност, повече сигурност за предстоящия? Ами да, има така вече, нали, нещо такова. Да се призна, нали, в началото така малко бях притеснен, но все пак доста мачове минаха. Вече съм по-спокоен и се надяваме, че така ще бъде напред.